И здравейте, аз съм Стин, най-добре дошли в следващия епизод на Cluster Truck. Продължаваме там, където приключихме миналия път, само че с единствената разлика, че днес съм малко хремав и се надявам до утре да съм се справил с този проблем. Но както да е, World Chest Ancients, древен. Как знаете миналия епизод, нямах представя какво означава тази дума, вече и знам. Ancient, древен. Еми древен, древен. Ще играем на някакви древни места. Добре, това преди малко бяхме там някъде от високо от менюто. Да видим колко е древно това нещо. Олелей! Добре. Изпуснал го. За много малко. За много малко го изпусна. Между другото... Патреон. Това вчера... Бях направил един пост в Facebook и в Instagram за този сайт, от който ще може да ми помагате по някакъв начин и също време да получавате нещо в замяна. Пуснал съм, той има такива гол нещица. Оп, не трябва да чакам. Не трябва да се заговарям много, трябва постоянно да скачам. Оп. Музиката е доста якича между другото. Ще има линк долу в описанието, както вече казах и на този пост. Имам и Discord канал. Ей, как го мисля. В който можете да се джойните безплатно, разбира се. Ще има линк до... Има... На всеки клип долу в описанието има линк. Ще можете да... Да го намерите там, да влезете в моя Discord, ако искате. И пак, някаква грешка направих. В този Discord естествено някои стаи ще са безплатни, други ще са малко така по-специални. Оп, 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 оп. Хайде. Ооо, хванахме го добре. Ох, супер. Да, някои стаи ще са по-специални. За хора, които са помогнали в Patreon сайта. Айде! Фейл. Много гаден фейл, тук трябва да скочи под много гаден навил. Но се спра... Уоу! Как извърчах така? Нямам никаква представа. Между другото се случват някакви аномалии с моят компютър. Неща, които... мраза да се случват. О! Тъпта греда, бат. Добре, тук почваме да скачаме някакво супер бързото. И предполагам, защото е заради тези остри скокове. Оп! Оп! Падах точно до тях. Между другото ме малко трудно контролирам това бързо скачане. И както казах, компютър ми прави някакви странни аномалии. Ето го и финала. Easy game. Easy game. Какво имаме тук? Окей, трябва да пресичаме движение. Не знам как ще стане този номер. Тук ще е тежко, май. Това чувствам. Тук ще е доста тежко. Тук ми лъкна по някакъв начин, но не знам какво се случи точно. Оп. Така. Хайде. Верен си ли? Още. Уоу! Това ще е доста трудничко, между другото. Ще тук се озора доста. Но пък какво направя? Защо? Ммм.
трябва точен момент. Ето, например, така. И пропуснахме. Много гадно, бе. Но все пак, май, схванах тука. Кога точно трябва да скачам. Добре. Тук, трябва да продължа напреде. Не трябва да се фащам по течението на тези камиони. Не е много хубаво така. Мисля го пак. Не. Окей. Трябва по самото течение. О, минах бегове. Йее, най-сетне. Добре, продължаваме. Да, така, имам Discord, имам Patreon. И двете неща са свързани по някакъв начин. Тя само да не ми падне някой камион на главата. И съм доста благодарен. Ето го е, easy game. Това беше доста лесно. Добре, вече сме на половината на нивото. Падат от двете страни камиони. Окей. Оооо. И се отдавиме в горе табелката. В финала се ударихме. Какво се случва тук? Тук има някакви древни системи някакви. Добре. Някакви извещи се случва тук. Тук трябва да се паза двойна джумп, явно. Ето, например, за сега. Окей. Нямам представа тук на къде сме. Явно сме надолу и след това наобратно. Ето го финал. Добре, не беше чак толкова трудно. Не беше чак толкова трудно. Беше объркващо. Тъпто когато не знаеш на къде трябва да се движиш. Както в момента. Так, това на пътя наобратно. Оп. Пак пътя наобратно. Това си го спомням, беше... Имаше още едно такова ниво по-рано в предишните епизоди. Може да се върнете, ако не сте гледали, да ги гледате. Ето тук. Зад мен е имало още камион. Мисля, че това бях посредник от колоната. Добре, аз ще го минем. Оп. Окей. Оп. Искам да падна долу. Защо, бе? Защо този камион така ми пречи, като падах? Пани се. Така. Уоу. Същински Джеки Чан съм. Скачвам точно, когато всичко експлодира. Хубавото, че като се движат така напред, ме засилват. Както сега. Оп. Какво, защо има някакъв FPS дроп, ми се струва на мен? Компютъра нещо се случва с него, не е... Оооо. Трябваше да скоча на това пред него. Е, тук падаме. Така. Качваме сега ето тук. Не, верно! Оп. Оп. Ай, стига бе, бади. Стига бе, бади. Така. Опа, на косъм. На косъм падна. Оле, и тук на косъм. На косъм. Финал. Финала. Добре, все пак вече видяхме на финала. Имаме напредък. Но... тежко на косъм падах. Така. Тръгвай.
Тръгвай. Е тук. Абе, давай, давай, движи се. Ето така. А, ето го финала, бе. Изведнъж, изведнъж стана доста бързичко. Добре. Това е... Това е гадна грешка. Добре. Продължаваме. Това мисля, че е 8 ниво, ако не се лъжа. Уоу! Уоу, тук ще ма боли глава, мисля това. От това май ще ма заболи глава. Не. Не. Оле-ле, земетресение. Земята се движи. Земята се движи. А, защо бе, бади? Ай, бе, иде така, бе. Оп. Продължи. Още малко. Ето го и финала. Финала. За малко да докосим земята. За малко. Добре. Девето. Я да видим. Оле-ле. Оле-ле. Аха. Значи малко по-надолу трябва да отида. Уау. Как се очаква аз да мина през този камък? Как се очаква аз да отида до тези? Това е абсурдно, бе. Вау! Трябва просто по-бързо да се движа. Окей. Значи, трябва да се засилвам е така от страничните части на камиона. Ма как? Това е точно тънкостта. Отзад го знам. Е така се става. Окей, тук оцеляхме, но тези камиони са изключително далеч. Сега съм малко по-близко от тях. О-о-о! О-о! Хванахме го! Хванахме го! Хванах го! О! Минава го! Нямам абсолютно никакъв представа как стана! Минахме го! Минахме го е! Добре, имаш трънкост. Мисля, че осъзнах. Просто трябва да гледам записа да видя точно какво съм направил. Къде са другите? Сега, откъде се очаква? Оу! Holy moly! Трябва да влезна в камъка? Какво? Искаш да влезна в камъка? Как искаш от мен да влезна в камъка, бъде? What? Това е откачено. Как искаш да влезна в камъка, не мога да разбера. What? Добре, чакай се. Трябва е тук дойдем. Оооо, ясно! Добре, добре, добре. Мисля, че разбрах. Ясно, трябва да изчакаме тук на тези два камиона, както преди малко. Ето така. Утроших се. Добре. Ще го направим, бе, ще го направим. Само не ме кара да го правя това два пъти. Ох. Ау. Като падна, падам от камиона, трябва да падна точно в него. Чакай, аз забрах, че тук трябва да изчакам на
тези 2 камиона. Точно в този момент. Ау, Ларис се отстрани, това е гадно. Не, няма да стане. Дай забравям тези 2 камиона тук. Оп. Окей. Оу. Оу. Добре, това тук го разбрах, следващото не го знам вече. Следва това на къде? На другата страна? Аха, добре. Добре. А, ако ще трябва да бягаме от това, значи... Може би ще успея да се справя. Добре. В момента, в който падна, веднага лически трябва да почна да тичам на другата страна. Ау! Много гадно. Тук всичко е до тънкости. Да, така. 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 Хайде! Хайде! Хайде, умолявам те, бях до него! Как ме бутат гадните камиони? Вау! Ще успея. Изи, изи. Успях за малко. Така, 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 така. Защо точно? Още мъничко. Още мъничко. Оп! Оп, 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 оп. Оу! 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 Добре. Успяхме. Успяхме да го минем. Продължаваме следващия World SCIVI. Нямам абсолютно никаква представа какво е това, но като гледам някакво от бъдещето, така че надявам се този клип да ви е харесал. Ако така да правите повече нагоре, забравяйте моя Patreon и Discord. Също така моят Instagram, а за абсолютно всички неща има линк долу в описанието. До скоро. Чао, чао. Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да щупите лайк бутона и да се абонирате за още забавен геймплей от мен. Също така наснете и камбанката, за да разбирате първи за всяко ново качено видео. До скоро. Чао, чао.